Здравейте хора, аз съм Даклаш и днес ще играем Clash Royale. Това е втора част. Да, втора. В първата бях на плажа, прибрах се, изкъпах се, изсучих се и започвам клип. В първата част таковах. Оставих ми описанието да се абонирате за Ролф. По-нататък с него той ще направи фен среща с някои ютубъри. Един от тях ще съм аз. Това е бабе. Размървиче, толкова са всички. И седнете да започваме игра. О, последния скелетон. Снете хора, но имах малко работа. Да започваме. Чакайте да го преместя да не ни пречи. Стрелички. Хора, може да ми пишете долу какъв дек да се направя с легендарки. То сега имам сега Lava Hunt, Inferno Dragon, Graveyard и Ice Wizard. Хора, ако ще... Не помня казах ли го в видеото, но ако не сте се абонирали за Ролф, се абонирайте. Има линк в описанието. Ще сложа линк в описанието пак. Така че... И сако... Оф, пак Elite Barbarians. Хората с Elite Barbarians са много гадни. Пуска един балон, то спуска Уич, пуска пердак, пуска скелетона, удря бомбата и печелим, май. О, супер удари. Не, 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 не. Майко, губим. Загубихме. Хора, отваряме крон често. 536 голд, 2 джема, 4 бат, 15 гоблин ганта, 74 барбарианс и 7 айс голем. Се подобря айс големчето, където еднako. Да. И става на 6 левел. Хора, да започваме втора 2 vs 2 игра. Спарк Електро, супер. Грейвярд и балон. Гледайте също съдва. Бум.
Здравейте тук. Електро има ли? Да, електрото. Давай, така. О, и му взехме колата. Трябва да пусне нещо, така. Искам балон. Инферно. Mega Minions. И хора, май ще победим. Да, побеждаваме. Да, давай. Еса. Бум. Давай. Дай един удар, бе. Що ни удари един удар? Да, взехме му колата. Взехме. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Победихме. Силвърче с 18 пари. И хора, това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате за мене, да пишете в коментарите какви игри да играя и да се абонирате за Coco Wars, как беше там? Вorion BG. Coco Worion BG. И чао!